Отвратително беше това, че една сглобка, зачената в грях, заради това, че те бяха едни срещу други и едните бяха приети в парламента благодарение на това, че искаха да изчистят другите, а в крайна сметка се събраха заедно и сега имат правителство. Приеха за конституционни съдии, без да ги интересува това, което мисли опозицията, двама души, с които овладяха Конституционния съд. И човека на Бойко Борисов, Десислава Атанасова, която ще реагира според това, което ще каже Бойко Борисов, и това, което се очаква като очакване от решение на Конституционния съд, вече Бойко ще дига телефона и който каже, той това е. А въпросният Белазелков, който се оказа човек с съмнително морално потекло, не съмнителен морален компас, също ще бъде в услуга на управляващата сглобка. И начинът, по който те реагираха, това, което казахте, извиняй, че говоря толкова, но още ме държи, написах един пост във Фейсбук, обаче не мога да се удържа. Заради толкова години имаме позиция всеки ден телевизионно, сега и като носим отговорности като участници в така наречения политически живот, какъвто и да е той. Как го допусна това, бе? Кой? Ти! Другия вариант е да вляза в физическа саморазправа, което бих направил с удоволствие, но ти не ми даваш. Как допусна това да се случи днес тия хора? Гледах този човек, Христо Иванов, това, което направихте с него. Той наистина ги е говорил тия неща, да си спомням, има го записан, после говори друго и сега излиза и 17 минути мрън-мрън. Мрън-мрън.